Това са неща, които след като дарих целият архив, след 20 години тежки душевни борби на Държавна агенция за архивите, около 2 години много съвестно, там е екип голям от много хора, съобразно техните стандарти, се занимаваше с архива и беше подреден, защото нещата бяха от 1937 година до преди 2 години събирано. Представляваше много голям труд и накрая се оказа, че това са 55 000 архивни единици, както те казват, или не знам какви километри измерено и така нататък. С две думи нещо огромно като количество. Този архив вече е готов и е на разположение на всички. И това беше и целта ми да го дам там, за да могат всички да го ползват. Това са неща, които съм донесъл сега по-скоро да подсетят тук всички музейни работници, хора, които се интересуват, дори учителите, вече всеки може, било в интернет, било отивайки там, било поръчвайки там, има техника, която може да изважда, да увеличава, да състарява, да придава автентичен вид на един ръкопис, да ползват този огромен архив. Той е национално богатство. Той не е нито на Жеравна, нито на Добрич, пази Боже, нито на Красен. Значи, това са неща, които са от заглавни страници предимно на... Като се почне по Житницата, вече в Антионския хан, старопланински легенди и други неща. Просто колкото да се види, че наистина тези неща вече ги има, експонирани се и могат да се ползват от всички. Тук имам и снимки от личния си архив, които една от тях е изключително ценна. Това е снимка на Йовков, направена от майка ми август 1937 година на стълбите на къщата на една от лелите ми, сестрите на Деспина Йовкова във Варна. Малко след това Йовков отива в Хисаря и вече там край известен от историята. Има и други някои неща, които са от моя архив. И това е. Това не е дарение в този смисъл, нали, който се прави, но просто това ви казвам едно подсещане, че вече всеки може да се обърне, защото така забравата пълзи като сива мъгла, нали, все повече слушаме за Азис, за Валери Божинов, за разсъжденията на Маро Творачката върху живота и така нататък, и Йовков остава някъде. Аз това исках да ви попитам. Както моят любим автор Василий Аксьонов казваше, а романтиката седи клекнала в храстите и пищи. Дали сте доволен от паметта на поколенията? Вижте се, аз представлявам себе си, не съм някаква институция, слава Богу, щатна бройка внук на Йовков няма. Там около Гоце се въртеше един, дето беше братовчет на лелята, на съседката, на Ботев и не знам какво. Това са смешни неща. Аз не мога на такъв въпрос да ви отговоря. За мен Йовков е мой дядо. Това е. Всеки вече си преценява за себе си. Ако иска да се чувства българин, ето го Йовков отсреща, всичко от Йовков е в агенция архиви, ето го Йовков, истинските места, които носят духа на Йовков, тук, Жеравна, безкрайните житни поля, така че въпрос на всеки по-отделно е. Това с генералните линии беше едно време. Спомена за Йовков ще се пази винаги. Днес е ден, в който го почитаме, и за в бъдеще, ние като община Генерал Тошево и лично от мое име, бих казал, че трябва да продължим да доразвием маршрута, туристическата дестинация, която сме започнали. Това е второто честване, тъй като през май месец открихме обновената музейна експозиция, при която бяхме до преди малко. Филиповата кръчма е възстановена през 2005 година. Целта ни е през настоящия мандат да обновим и мелницата, която е закупена вече от Генерал Тошево, за да остане спомена от разказите на Йордан Йовков, от неговото житие и битие и така да просъществува занапред. Искам да благодаря още веднъж на господин Тачев за прекрасната организация и да пожелая честит празник на всички. Пътувам от доста далече, но с удоволствие, че ще видя тези чудесни места, които наистина, които е кодиран Йовков, ако мога така да кажа. За мен това е НДК бетонно стъклено в началото на Добрич, не ми се вързва нито с представата, нито с духа, нито това, което човек като е чел произведенията на Йовков носи в себе си. И минавайки по пътя насам,
Така намалих с колата да го погледна отново, но нещо го закриваше, спрях, отидах и видях, че в една чудесна сграда, преди много години била археологически музей, в момента се е развило някакво заведение огромно, което така видимо превзема територии. Насядали са някакви странни личности с лъскави анцузи, зверишки на врата. Вкарали са си грозните мерцедеси и джипове по алеята пешеходната, нагазали са в тревата и отсякъде са обрамчили дома паметник Йордан Йовков. Звучи някаква чалга отвътре. Опитах се да мина, един такъв герой почти щеше да ме спъне и си мисля, че тези хора са много далече от Йовковите герои. Един такъв човек няма да погали по главата болно животно, той ще го прегази с джипа си. Няма да вдигне счупен глас, той ще мине през нивата с джипа си, за да остави една следа, която е единственият начин да се изрази. И за съжаление, вместо храма на Сарандовица, който бих искал да бъде, това е преизподнята на Азис. Затова автентичният Красен за мен е много по-ценен и тръгвайки от Добрич, дори от тази голяма скулптура на Йовков пред дома паметник, ако погледнем и се опитаме да хванеме погледа на Йовков, ще видим, че той минава над всичко това, над грозните панелки, над изоставените фабрики с недимящи комини и се плъзга вече по тези чудесни, красиви хълмове, които представляват Добруджа.